И да направя едно допълнение към предното видео, понеже много хора почнаха вече да ми лазват по нервите. Така, не случайно наричам всички шматки. Това е може би най-мекото, което мога да използвам, но ако използвам истинските имена за хората с нула мозъчен капацитет, най-вероятно ще ми баннат видеото. Най-различни аматьори се опитват да си пропагандират химията и като отворя на някой профила или продава стероиди, или е някой селтак, който само с зоба и изобщо не му личи, че тренира, или хиляда неща, но никога не е някой човек, който води здравословен начин на живота. Или е състезател, който гони някакви високи цели. Така, не забравяйте, че имаме един живот, едно здраве, като го съсипем, край. И на всичкото отгоре даваме и пример, хубав или лош. Аз лично, ако пропагандирах употребата на стероиди и всякакви други глупости на шумяли, нямаше да спя спокойно. Но най-вероятно хората, които го правят, изобщо не се замислят на това, не им пука. Психопати. Не знаете колко животи разваляте, бе. Също като дилъра, който продава наркотици на малкото подрастващо дете без нищо е тук. И какво? Като почнеш на 15-20 години с хормончетата, докъде ще го докараш, бе? Докъде, бе? И много сте глупави, много сте наивни. Нагли, глупави, наивни. А после аз съм лоша. И що? Защото ви казвам истината в очите. Да, много яко изглеждат някои в Инстаграм. Ама вие не, никога няма да изглеждат така. Това са определени хора, които са правили всичко както трябва. Не някой селтак, дет се е назовал за лятото и вече тръгва да разправя наляво и надясно. Колко яко било, ама как пак ще, ама той хормонче, но и хормонче. 15 неща за смеси и то дори не трябва да тренира, защото са напомпвало и без това. Мислете с тия глави не са за украса. Как не се намери един професионален спортист, който да спори с мене и повечето му подкрепят дори, а все някой изсипан, който не му личи, че е влизал в залата, ми се засяга и ми казва, че аз греша. На какво греша, беш? Матки. Не съм ходил на лекар от години. Не съм си изследвал тестостерона никога. И чувствам се прекрасно. Както съм бил на 15 години, 20, 25, 30, така се чувствам и сега. Всичко ми е перфектно, бе. Защо ми е химия? Вие нормално ли сте? И аз от колко години говоря, че трябва просто да се храниш правилно, да тренираш правилно и да водиш нормален живот, да заебеш пороците и нещата се получават. Не, ти искаш да си на кръчмата, искаш да дишаш балони, да шмъркаш, да правиш какво ли не, да ядеш банички, вафли, бокуци и да си добре. Няма си добре, бе, ама ти с химията не си добре, просто химията ти замъглява представите, бе. Вкарвате, ти живееш в илюзия, бе, както са ти и резултатите въображаеми. Каква е ползата с зобате? Нищо не ти дава тази химия, освен една обикновена водна задръжка. За да качиш мускулна маса, трябва да са на лице и другите фактори, които ако бяха на лице, нямаш да имаш нужда от химия. Колкото и да обяснявам, съм сигурен, че много хора няма да ме разберат. Живи и здраве да са, ама с този начин на живот надали. Най-ново да качите 5-10 кг водичка и след няколко месеца да изпикаете и остават само няколко снимки от спомена, че сте били на химия и сте били много здрави. Изобщо не сте здрави, нали? Виждам как тренирате, нищо не правите в залата. Вие сте едни ходещи турби. И тук искам много ясно да направя разграничението между обикновените глупави зобачи и състезателите, които знаят какво правят. Тях изобщо, когато коментирам химията, не ги слагам. Много са такива. Обаче още повече са тия, които вземат уж пример от тях, без да са приложили другите неща. Правилно хранене, възстановяване и така нататък, тренировки, всичко да е на ниво. Боцкат се с химия, пият си някакви хапченца, където някой ме е продал, пептидчета сега, понеже са много нашумяли. Какво ли не, всичко вземат само и само да не се налага да правят трудната част. Що да пазят диети, що се хранят правилно, защо тренират правилно, като може да си набият малко тестостерон, да изядат една шепа хапчета и нещата да се случат. Затова сте шматки. Така нещата не се случват. Да, водичка може да задържите, да, ще качите 2-3 кг мускул заради анаболния ефект на всичките неща, обаче после в газа, всичко влиза през газа, отива в тоалетната и край. Няма спомен от това, което сте били. И какво следва? Депресия, влошени показатели, липса на енергия, липса на мотивация, липса на сила и на желание за тренировки. Няколко месеца така, брат, дай пак ще се назовам, понеже беше много яко преди. Айде! Това много ми прилича на една схема с глупавите треньори, които дават на жени някакви хранителни режими с по 1000 калории. Те се убиват от глад, смъкват 10 кг вода, спират да тренират за няколко месеца и после си казват, бре, аз с него имах резултат, айде пак да му пътя, пак да ме завърти на въртележката, пак да постигна нищо, пак да си влуша здравето и да се откажа от спорта и от здравословния начин на живота.
С химията е същата работа. Или се научават да правите нещата както трябва, или цял живот се въртите в този същия омагьосан кръг и си плащате със здравето месец след месец, година след година, докато накрая сте едни торби, същите като сега, само че още по-изсипани и здравето ви е като на някой клошар, който цял живот е живял на пътя и е ял от кофата. Разумни хора сте или не сте? Най-вероятно не сте, иначе нямаш да правите такива глупости. И ви писна да му убеждават постоянно някакви хора, ама как науката казвала, че след 30 години тестостерона падал, ама как било полезно, ама как ниският тестостерон бил убиец. Копелета, тестостерон ви е нисък, защото вие сте олигофрени. Не може да живеете безхаберно и да очаквате тялото ви да работи както трябва. Вие трябва да си поддържате цялата система, всичко да функционира качествено. Трябва да се захранвате по правилния начин, трябва да тренирате по правилния начин и вече се повтарям и почвам да се ядосвам. Не бъдете като аутисти. Не бъдете празноглави, задействайте ги малко тия глави, нищо са празни. Вътре има по едно малко заспало мозъче, като топките ви деца са свили от тестостерона. Активирайте го, стимулирайте го и може би ще си върне функционалността. Започнете да мислите разумно. Това, че стана модерно да се на химия, изобщо не означава, че е задължително. Изобщо не означава, че е хубаво. Просто някой има финансовата изгода да го промотира и хиляди хора се пускат по парзалката след него. И така какво става? Нечи джоб са пълни, друг са празни. Празни са и джоба, празни са и здравето. Накрая отиваш и докторът са празни на рецептата. Не знам докъде ще го докараме така. Защо ги правя тия видеа? Понеже искам да спра тази лавина за стероидите. Правя ги, защото ми е болно да гледам колко много хора се хващат на въртележката с химията и си мисля, че едва ли не това е начин, понеже техните идоли, гурута и тем подобни в интернет пропагандират, че това е начина. Само на химия, иначе няма да се получи. Било смешно да се тренира натурално, губиш си времето, нямало резултати и така нататък. Шматки. Спорта на първо място е за здраве. Резултатите идват след като сте тренирали правилно, системно, достатъчно дълго време и всичко е било на ниво, тогава и резултати са на лице. Ако правите компромиси с тренировки, с хранене, с възстановяване, естествено, че няма да има резултати. Естествено, че тогава това, дето се набива иглата, ще има някакъв резултат, но временен. Защото ако не правиш всичко правилно, една водна задръжка и това е пихтия, вътрешно развалина. Външно да, изглеждаш малко по-добре за някой. Обаче като спреш, какво става? Всичко заминава. И здравето ви заминава. Това ли искате? Нещо лошо ли правя? Тренирам натурално. Храня се правилно. Резултати? Доволен съм. Здраве? Не ми се налага да ходя на лекар. Хормони? Никога не съм ги изследвал. Либидо? Тестостерон? Други неща? Нямам никакви проблеми. Така и трябва да бъде. А не през 2 месеца кръвна картина, странични ефекти, дигаме дозата, не знам си какво правим. Шматки, до кога така бе? До кога бе? С една инжекция ли ще окарате бе? Няма ли да се спрете бе? Вземете се в ръце малко бе, тренирайте като мъже бе. Какви са тия путкенски работи бе? Само лекарства, само медикаменти, само стероиди, само хормони. Ало? Защо си правите тая гаргара със здравето и после се опитвате да убеждавате хората, че имате нужда от това? Нямате нужда. Просто живеете като олигофрени, като оттайки и затова в отговор тялото почва да страда и ви дава знаци. Обаче вие не. Чува се вече дали трябва с някакви по-специални примери да ви обяснявам, понеже явно сте глупави и не може да се досетите. Но, хора, стягайте се, защото имате един живот, едно здраве. Като го съсипете, край. Като умрете млади, край. Защо? Малко водна задръжка. Повтарям се и ще го повтарям постоянно. Но като умра и аз, рано или късно и това ще стане.